Мистерията на ритуалите с дърветата. Празникът Дендрофории включва отрязване на свещено дърво, което се носи с процесия до храма. Исторически факт е, че този ритуал се извършвал в края на зимата и символизирал възраждането на природата. Но според легендите, дървото не било дърво, а духът на Атис, който умира и възкръсва всяка година. Това е древен мит за цикъла на живота, напреднал хилядолетия преди християнството. Скритият подземен коридор? Местни жители твърдят, че под храма има тунел, водещ към морето. Археолозите не са намерили доказателства, но анализите показват, че в подножието на Балчик има естествени варовикови галерии. Легендата разказва, че там са се извършвали тайните нощни ритуали, достъпни само за най-посветените.